Здравейте, аз съм Емилия от Flowers by Emilia и днес ще ви покажа как може самички да направите декорацията си за Свети Валентин. Ако решите да бъдете гост или хост на някое Свети Валентинско парти, може да направите едно подобно сърце. Това сърце аз съм го нарекла рошавото сърце. Рошавото сърце може да си го направите доста лесно, когато използвате една такава подложка или от стереопор, може да използвате и фибран за целта. Необходимо е да го бойдисате червено, след което ви трябва текстилна хартия. Една ролка текстилна хартия е доста лесно за намиране почти навсякъде. Тази текстилна хартия трябва да я направите на лентички, след което като направите подобна лента, да си изрежете квадратчета. На мен ми е по-лесно на квадратчета. Гледайте горе-долу те да бъдат в един размер. По този начин, след като направите своите квадратчета, не винаги се получават един размер, дори да са различни размери, не се притеснявайте, защото имате достатъчно много дупки, които могат да бъдат запълнени с по-малките. Не дайте да ги изхвърляте. Тези квадратчета трябва да ги поставите или по-скоро да ги забучите на самата подложка. За това нещо ви е необходимо или губерка, може да използвате примерно нещо по-остро, шишче, губерка, отверка, каквото решите. Трябва да използвате тази част на губерката, която е тъпа, защото иначе ще пробождате плътта и няма да можете да забивате абсолютно нищо. Започвате от външния ръб. По този начин забивате самите квадратчета. Гледайте те да са горе-долу последователни, направени в ръба на сърцето. След като направите вашият контур, е много лесно да продължите да запълвате самото сърце. Ето така, продължавате по самия контур. След като сте свършили вашият контур, трябва да изглежда сърцето по този начин. От тук нататък е доста лесно да запълните вътрешността на сърцето. Отново, когато правите своите дупки, просто гледайте да натиснете вашия плат, възможно най-силно, за да не излиза плътта. Може да използвате не само текстилна хартия, може да използвате различна друга хартия, която ви е под ръка. Може да използвате парченца плат или нещо друго, което ви е по-интересно. Дантела, плат, пера. В този начин вие ще имате една абсолютно готова завършена декорация за Свети Валентин. След което това сърце може да го залепите с едно двойно залепващо, дали на стената или просто да го оставите по средата на масата. Дори не е необходимо да го завършвате. Дори по този начин да го оставите, пак е достатъчно интересно. Това беше от мене Flowers by Emilia. Приятна вечер и честит Свети Валентин! Чао!